Започнах анализ. Първи компютри. Правец. УКТЦ. Хиляди ученици. Стотици учители. Безброй успехи. Резултат. НПГ по КТС не просто следва бъдещето. НПГ по КТС го създава. За мен е чест да поздравя Националната професионална гимназия по компютърни технологии и системи, Правец, по повод нейния 40 годишен юбилей. Преди 4 десетилетия тук започва история, родена от една смела мечта. България да подготвя младите хора за света на високите технологии. Тогава компютрите изглеждаха различно. Програмите бяха различни. Светът беше различен. Но едно нещо остана непроменено. Стремежът към знание, иновации и развитие. Това е магията на УКТЦ. Място, където поколения ученици се научиха не просто да използват технологиите, а да ги създават. Днес НПГ по КТС продължава тази мисия. Тук се обучават бъдещите софтуерни разработчици. Вашето минало е повод за гордост. Вашето настояще е доказателство за успех. А вашето бъдеще тепърва започва.